Хората с дислексия трудно връзват връзките си, но това не значи, че те са глупави и непохватни. Дислексията не е болест, а различен начин на възприемане на информацията. Хората с дислексия имат какво да ни кажат и покажат, а ние всички можем много да научим от тях. Различни, т.е. талантливи. Научете повече за дислексията на dyslexia.vivacom.bg. Vivacom в подкрепа на хората с дислексия.